Сако от велур. Пиеса от Станислав Стратиев. Моля, кой е наред? Заповядайте. Благодаря, благодаря. Какво да бъде? Подстригване. Подстригване, разбирам. Високо да не остават косми. Бъдете спокоен, косъм няма да остане. Не ме разбрахте, дойдох да пострижете сакото. Какво, какво? Да пострижа сакото? Да пострижа сакото. Високо? Високо да няма косми. А фрикция да го направим ли? Благодаря, не е необходимо. А може би ще пожелаете да го накъдрим, ондулация, водни процедури. Не разбирам защо се досаде. Дойдох само да ми пострижете сакото, нищо повече. Ако можех да си го пострижа сам, нямаше да идвам тук, но не мога, честна дума. Не мога, това ми е първото. Та-та-та-та-та-та-та. Разбирам. Шефе! Лут. Какво? Лут на моя стол. Ами... Сигурно е избягал. Иска да му постригвам сакото. Ти чуваш ли си какво говориш, бе? Лута, ти казвам, бе, изписанието, че те ще наопаки. И какво ти вика? Прави се на Лута, а? Те добре, че не са те прибрали. Какво се прави? Той си е направо готов. Да отидем в разнарницата да му подсигват сако. Омръзна ми да ме подигравате за това сако. Защо имало косми? Изкуствено ли съм ги стимулирал? Страда ли от косопад? Кой откъде те види от таралежа и си ушил? Колко таралежа? От сидука до тука ми дойде. А идеята за бръсаницата не беше моя, на Жоро. Кво се прави сега на балон? Чакай се, защо слушаш Жоро? Ами? Работата е много по-проста. Сега точно на село стрижат овцете. Отиваш някое село, даваш население, на дето стрижа 2 лева и кръс и готово. Да, да, сега ще ходя на село и дума да не става. Здрасти. Как е? Върви ли? Здрасти. Върви. Къде жоди, че нам да върви? Върви. Хубави овце. Кооперативни. Ой, Дико! Ой, Дико! Айди готово! 14! Ставай след мъщата! Да те питам нещо. Ще го острижим ли това сако с машинката? Много космато стои, набързо. Не е красиво. Кое? Сакото. Сакото ли? Па ще го острижим, защо няма да го острижим? Само че ще трябва да го минем като част на овца. Защото нашите са приброени до последната полония там в канцеларията от мята. Вземи да си тикам се, където ни му е работата. Вземи да пита защо сако, какво сако, сега сакали ще постригваме. Добре, да е минило като часта. Еми, добре, хайде тогава влиза и клякай. Откъде се излиза? От тук се излиза. Абе, ти знаеш, че стана точно както исках. Как няма да стане, но си го се здрави. Дико! 15! Дико, тая не обмятай, тая беше част на овца. А как така частна? На кого е тази частната? Я да дойде да го видим! Върви преди кога да те отметне. Ей там. Здрасти. Здрасти. Вие ли сте с частната овца? Паспорта. Нещо не си приличате, да не сте друг. Тук съм на 16 години. Аха. Иван Кирилов Антонов. Улица. Цар Борис 73. Цар Борис 73. Серия ШГ 095318. 78 стотинки. А, вето, тук има едно лещ. Забравя. Ма не мога да ти върна, нямам дребни. Карай. Подпиши тук. И тук. Значи, по професия си... По професия съм езиковед. А, това какво е? Ами какво, занимавам се с български език, там с буквите, с изреченията. Ясно. И гледаш овца? Гледам. Хоби? Хоби. Че къде държиш овцата? В апартамента на балкона?
Във ваната, нямам балкон. Във ваната ли? Във ваната. Ще стои ли овцата във ваната, бе? Няма друг изход, стои. Абе то, във вана кой няма да стои, Иване? Е, да. И аз да съм, и аз ще стоя. Ей, сега ще свършим. Само две минути. В кой кино сме? Вито се, ще стигнем. Ще видиш, че майтап някой ти е направил номер. Какъв номер? За трети път получавам съобщение. Явете се в тридневен срок да платите данъка за притежаваната от вас овца. В случай на неявяване ще бъдете глобен от 100 до 4000 лева и подведен под съдебна отговорност. Да. Да. И отдолу в сектор водоплаващи птици. Е. От кога водоплава овцата, ако сме да опитам? Гъската водоплава, да, ами овца. Каква птица овцата и къде водоплава? Номер. На стила на Жоро ми прилича. Ти ли го писа? Ти ли го писа? Откъде ще го измисля аз това водоплава? Сега ще разберем. Две минути и бягаме в киното. Прощавайте, сектор водоплаващи птици. Тук е. Във връзка с едно съобщение, което получих от вас, вероятно е грешка. Убита лисица? Моля? За да разгледаме въпроса ви, трябва да представите убита лисица или протокол за такава. Овца. Овца. Извинете, искам да попитам. Защо лисица? Става въпрос за овца. За какво ти да става въпрос? Но защо? Вие можете ли да четете? Ми четем по-малко. В такъв случай прочетете нареденето. Той е под носа ви. Ще ви изкара очите. И очила своето за всичко горе. Откъде ще взема лисица? Ще убийте. Как така ще убивам? Вижте, аз идвам във връзка с една грешка. При това от ваша страна. Вие ме викате, аз не се натискам. Как така ще убивам? Няма как, ще трябва да убийте. Акция. Каква акция? Национален мащаб. Зле сме с лисиците. В последно време те са увеличили извънредно много. И нанасят големи щети. Горите, така да се каже, бъкат лисици. Лисиците ги стрелват колкото се могат. Но се видя, че сивите са слаби, не могат да се справят сами. А така се поощрява избиването им. Но вижте, аз никога не съм убивал. Какво искате сега? Да тръгна с голи ръце или да купя пушка, да отида да трепя лисици? Аз съм езиковед. Без убита лисица няма да се разгледа въпроса ви. Това се видя, че на съзнание не може да се разчита. Айде вървете, убийте лисицата си и лати. Ние ви чакаме. Вижте, на добър час. Бъдете безмилостен. Целете се в главата да не повредите кожата. Айде бе, човек, изтървахме прегледа. Искат лисица. Чакай сега, нали беше овца, защо лисица? За да направят каквато и да е справка, трябва да представя убита лисица или протокол за убита лисица. Изобщо не ми погледна съобщението. Стига бе! Край, зарязвам лекциите, работата и тръгвам из горите за лисици. Извинете, вие да знаете къде продават пушки наоколо. Стига бе! Тие хора луди ли са? В горите гамжало от лисицата, те стимулират избиването им. Боже, Боже, чуваш ли? Ти дето си горе и всичко виждаш и чуваш. Чуваш ли? Чувам, чувам. Стига, бе! Чувам, викам и какво? Абе, чух между другото, бе. Зачел съм се тук. За лисиците ли се вайкате? Ами няма това се вайкате. Отивате в девета стая при Чилингиров. Казвате много поздрави от висящия, давате му една десетачка в плик и той ви дава протокол за убита лисица. Гледайте да не ви пропута свидетелство за съдимост. То е скъпо. Друго има ли? Извинете, вие тук ли работите? Ами, заседнах с асансьора преди 2 месеца. И от тогава вися. Техникът, който отговаря за асансьора, напуснал. Сега техници няма. Идваха 2-3 отвън, почевъркаха и си отидоха. Няма ли сметка? Та днес да ми извадят, утре да ми извадят. Въпросът се проточи и така си остана да е висящо. И вие през цялото време сте вътре? Къде да бъда? Взех безплатен отпуск. Вися. Уча английски. Медицинската академия прави опити с мене. Те изкарвам някой лев. Живея. И говорите за това спокойно? Вие висял ли сте в асансьор? Не, само съм се возил.
Като повисите, ще ви стане ясно. Първите няколко дни крещях, после молих шепнешком, накрая плаках без гласа ми, нямах вече глас. А после приех нещата такива, каквито са. И какво да правя? Опитах всичко, всички роднини, всички познати. Учреждението отначало се занимаваше с мене, но после задачите го погълнаха. То все пак не се занимава с поправка и ремонт на асансьори, нали? И ме забравих. Извинете, и никаква надежда ли няма? А надежда винаги има. Големият ми син прекъсна гимназия. Записахме го в курсовете за асансьорни техници. Остават му още 2 месеца и ще ме извади. Извинете, този Челенгиров наистина ли ще ни даде протокол за убита лисица, защото ние бързаме? Абе, висе тук от 2 месеца, бе, цялото учреждение пред очите ми. Знам как стават тия работи. Вие да не мислите, че някой ще хукне да трепи лисици. Ни една лисица до сега не съм видял. Всичко е по протокол. Много ви благодарим. За нищо. Все щеше да се намери някой, дето да ви отвори очите. I am a boy. You are a girl, Anna. What is my name? My name is Peter. Кириле. Кое? Кирчо. Ти ли си? Еми, кой да бъде? Какво става? Еми, нищо какво да става. Донеси ли домати? А, не, домати няма. Никъде няма. Из цяла София търсих и в скъпия магазин и там няма. Ама не може така. И на мене ми трябват витамини. Ами тя тая работа се няма. Чушки няма. Домати няма. Какво има? Копърка съм ти донесла. Фосфор. Фосфор? Фосфор, цяла седмица все фосфор. Че започна вече да фосфористирам. За мозъка, бе, Кирчо, нали учиш английски? Дай, дай. За мозъка. И батерия ли няма? Книжка съм ти донесла. Коя? Повест за истинския човек. Стига става повест за истинския човек. Бе, разберете, бе. Добре съм с нервите, бе. Нищо ми няма на нервите. За пети път ми я носиш вече, бе. Е, какво сте? Джек Лондон, се? За крушенци, дето стояли 64 дена на сал, яли плантон, семейство Папазови, нали? Тя, да не съм на сал, да не съм фукяна. Наше социалистическо учреждение, вися. Няма акули, няма тайфуни. Храня се редовно. Сал. Цецо, Цецо, какво прави? Учи ли? Учи. Учи ли, учи ли? Питам, учи ли? Учи. Защо мълчиш? Иска да се жени. Как така се жени? Не е така обикновено как се женят хората. Как така ще обикновено, бе? Еми как така се жени? Айде, той се жени, нали? Еми аз, какво? Цял живот ще ви се в този асансьор, нали? Ще ли имам фосфора? Каза, че няма да прекъсва курсовете, щял да ги завърши. Знам аз как ще ги преда. Никаква женитба, докато не ме извади от асансьора. Къде ще разхождам аз внуците с тая теснотия тук? Я ми го преди да си поговори. Чакай, повест за истинския човек носиш ли? Еми да, тук е. Еми дай. Другарю, другарю Бишаш. Протокол взехме, но сектора е изчезнал. Кой сектор? Водоплащите си. При 15 минути го имеш сега в същата стая, работят съвършено други хора. И никой нищо не знае за сектора. Нищо свръхестествено няма. Най-обикновена реконструкция. Сигурно е трансформиран друг сектор. Момент да помисля. Водоплаващи. Водоплаващи. Ами... Това е бившето птици и кучета, което го трансформираха в водоплаващи птици, а кучета отиде към пойни птици. После ги сляха с зайци и други. Значи кучетата са там, обаче те къде са ги бутнали, бе? Най-вероятно е да са създали 2 нови сектора.
сектор водоплаващи и сектор птици. И вие мислите, че в един от тези два сектора ние ще можем да свършим нашата работа? Абе, стилът е тук толкова динамичен, че не може да се мисли. Или са създали два нови сектора, или са сляли три стари. Нищо с положителност не може да се каже. Трябва да се търси. Да. Иван Кирилов Антонов, улица Цар Борис 73. Езикове. Същи. Преди месец сте стригали частната си овца. Не е препоръчително да въвеждате държавните органи в заблуждение. Вижте, аз нямам овца. Стригах сако. Сако от велур. Имаше дълги косми. Подиграваха ми се за тях. Трябваше да го пострижа. Добре, и това е всичко. Моля, не крийте овцата си. От закона няма да го криете. Не, нямам какво да крия от закона. Повярвайте ми, това беше само сако. Ето го, по една случайност го носи сега това на мене. Повярвайте ми. Вижте какво, другари Антонов, ние тук на вяра не работим. По документ вие имате овца и сте длъжен да платите данък. Ако всеки тръгне да крие притежаваното от него животно, къде ще му излезе края? Моля ви се, не ми губете времето. Ако в тридневен срок не внесете сумата, ще приложим закона с цялата му строгост. Но не беше овца. Сако, чувате ли, сако? Всяко сако е било преди това овца. Ако вие междувременно сте превърнали овцата си в сако, това се е ваша лична работа. Ние в личните работи на гражданите не се бъркаме. Но и за това ще трябва да платите данъка и глобата за периода, когато овцата е била сако. Да, но в такъв случай аз ще трябва да плащам данък и за балтона си. И той някога е бил овца, нали? Да, но не частна. Не ваша. Сващате разликата, нали? Боже мой, аз съм езиковед, не отглеждам овце. Той наистина не притежава овца. Познаваме го ел такъв. И нищо, което да напомня на овца, не сме видели нито у него, нито в неговото семейство. Моля ви се, това направо е смешно. За какво му е овца? Той преподава в университета. Та той дори няма балкон, където да я гледа, да не я постави в ваза. Добре, пак ще видим. Иван Кирилов Антонов, улица Цар Борис 73, Езикове. Стрига на частна овца на 29 март. Не сако, а овца. По-надолу графа забележки пише «Държи е фавана». По-надолу какво пише? Цел на отглеждането – хобби. Това тук ваше подпис ли? Номер на паспорта същия ли? Не дейте така, бе, хора! А! Ама вие, чувате ли се какво говорите? Как ще я държи в... Да не би да я държи в аквариум? Може би става дума не за овца, а за златна рибка или пък за медуза. Или за овца леко водолаз. 10 години работя тук и никой не е успял да скрие животното си от закона. И вие няма да успеете, ви по-добре си платете данък. Въпросът даже не е толкова в данъка. Въпросът е принципен. Вие на документ ли вярвате и на човека? На документ. Ние имаме работа с документи. Хора има всякакви. И документи има всякакви. Ето, вие не вярвате на човека, на хората, а на хартията, която при това не е доброкачествена. Аз не съм философ, аз събирам данъци. Добър ден. Добър ден. Вие по какъв въпрос? По въпроса за Иван Антонов. Езиковеда? Да. Занимавате се със сложно смесено изречение. Да. Но сте си купили сако с косми. Точно така. Та се наложило да го пострижат малко. Съвършенно верно. До вчера бяхте съвсем нормален гражданин, а днес всички са убедени, че ви криете овца. Пък ви не криете, а? Няма нищо за криене. Познаваме го ел такъв. Никога не се е занимавал с овце. По цял ден четеше книжки. Разбирам, книгата е прозорец към свет. Кой той не може да понася овцете, изпитва органическо отвращение. Кое това, бе? И сме негови приятели. Чи приятели? Вижте, това е грешка, недоразумение. И никой не иска да повярва в това. Вижте какво, другар Антонов, вие имате ли поглед, макар и бегал върху нашите животвъздух?
Извинете, аз не съм Антонов. Ай, извинете. Тогава, Антонов, вие имате ли поглед? Не, не, аз не съм Иванов. Кой е Антонов, бе? Добър ден. Добър ден. Здравейте, бе. Здравейте, бе. Тогава, Антонов, вие имате ли поглед? Макар и бегал върху наш живот. Не, животът ми мина малко в страни от този вид дейност. Ние имаме сериозни проблеми, другаря Антонов. Няма да крия това от вас. Решително трябва да увеличим броя на животните. Фуражният въпрос. Кадровия проблем. Миграцията ни остави без хора. Няма кой да пасе! В нас сме породисти животни от чужбина. Експериментираме трикратното доение. Извинете. Да, знам, знам. Успехите са повече. Не беше много отдавна, когато от една овца ние дояхме по 27 литра годишно. Сега същата овца доим по 67 литра. Овцевите в голямото си количество са със средно образование. Някои учат вечерно. Но това не премаха проблемите, другарю Антонов. Има какво да се прави. Етапа е решаващ. Или ще имаме животновътство, или няма да имаме животновътство. Разбирате ли особеността на етапа? Вижте, може би не се разбрах. Сигурно не се разбрах. Да. Аз съм тук във връзка с една оса по друг въпрос, разбирате, за което ми искат данък. Не дейте така, бе, другарю Антонов, вие сте интелигентен човек. Извинете. Не дейте така, бе, хора! Не било да повтаряме грешките от миналото, когато подценихме масовата основа на животновътството и изклахме добита като крак, за да изравним селото с града. Вижте се, аз може да съм интелигентен. Да, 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 да. Обаче не разбирам какво общо имам аз с масовата основа на животност. Аз идвам при вас по друг въпрос. Въпросът е там, другар Антонов, че в един такъв важен момент за нас е важна всяка една овца. Нека една единствена и на нея са за лака. Нямаме право с лека ръка ни да зачерпим цяла овца. Ние много разчитаме и на вашата овца. Няма какво да крием, да. И тя е включена в голямата сметка. Моята овца. Вашата овца. Неговата. Неговата. На Ивановца. На Ивановцата. Изчислено е вече колко мляко, колко вълна, колко месо ще даде. На нея се разчита. Вече изчислено, а? Децата чакат нейното мляко, другарю Антонов. Ще ги лишим ли ни от тая работа? От какво да ги лишим? От какво да ги лишим? Чакай сега. Чакай сега. Чакай. Искам да го попитам. Питай, какви деца? Така в решаваш момент, всеки трябва да даде своя дял. И моя дял е овца. Знам, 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 че е трудно. При градски условия отглеждането на овца е истински ад. Но ние не сме сами, другари. Ние получихме книга. Химически способ при стрижене на овце. Много интересна новост. Да? Към храната на овцете се прибавя известни дози циклофосфамид. Циклофосфамид. Да, за 6 дни руното отпада. Не може да бъде. Може да бъде. Тази новост е абсолютно безвредна, както за животното, така и за овцата. Тя е била успешно експериментирана и на зайци. Апропо, вие нямате ли зайци? Не. Не! Добре, добре, разбрахме, само овце има. Единствената слабост е, че след като падне вълната, овцете остават съвсем голички и трябва да ги държим 2-3 седмици на сухо. Но и това не е страшно, тъй като вече е уреден правно въпроса за заплащането на хората, които пасат частния добитък. Ама уредиха ли го вече най-после? Уредиха го. Значи сега той може си наеме един човек, който да му гледа овцата в градинката срещу университета, докато той преподава. Може. А да откакам през почивка и да я наглеждам? Може. Че това е голяма предовиска. А мушама, мушама ще му дадат ли? И транзистор и гледа! Ехо! Знаеш всичко е наредно. Мен ще видят мушама, транзистор, ще видят човек, който да ми гледа овцата. Методически указания вече. Остава само, знаете ли какво? Не знам. Не знаете ли? Да се здобие с овца. Обаче аз при това положение ще правя, ще струвам, ще се здобия. Не дейте така, бе, другар Антонов. Абе, вие сте интелигентен човек, бе. Вие трябва да се гордейте със своите овца, а не да се опитвате тук да я скрите. Аз се гордея. Горд съм, но нямам. Разберете, на какъв език да ви говоря? Вие наистина ли не разбрахте, че той няма овца? Какво? И той няма овца. Няма овца? О, ма ти проговори, ма. И чуваше се какво говориш? Казах, че той няма овца, това се разбра веднага. Да. Дирминджио, ти добре ли си със здравето? Добре съм. Не, аз имам чувство, че ти не се добре със здравето. Що ти ги говориш ни такива? Тук няма какво да се говори, просто... Просто вие трябваше да поправите грешката и края. Защо всички казвате грешката, бе? Кой допусъл грешка? Защо с мен не стани грешка?
Но къде си толкова сигурен, че няма овца? Просто му вярвам. Уй, вярвала му, вре, да му се не види, вярвала му. Ние тук да не работим в църква, ама вярвала му. По документи има ли овца? Има. Подписа негов ли? Ето, паспорта негов ли? А ти ми говориш глупости. Добре, защо? Защо тогава непрекъснато ни говорят, че трябва да вярваме на хората, когато никой не вярва? А тая и стана нещо. Толкова години тиха кротка гласата ни се чува. Сега и се еднъж. Слушай, ти вече минава всяка граница, ма! Все един ден трябвало да ги мина, писано било да бъде днес. Да, ма границите не се минават безнаказано. И говорите като човек, който минава стотици граници. Като човек, който е бил свидетел, какво се е случило след това? А на мене ми омръзна да бъда свидетел. Станахме много свидетели, имам чувство, че сме на стадион. Аз искам да участвам. А така, фана се, в кой ще участваш? Я кажи, в кой ще... Аз да си купя една овца да отглеждам. Радка, що се подеграя с мен? Аз тръгвам с тях. А тръгвате с тях? Ставате троянски кон? Тръгвате против колегите си? Познах. Да, вървете. Манастирът тесен за моята душа е. Вървете. Пътят е страшен, но славен. Радке, ако някой път останеш без работа, водим се. Жоро, хайде бе. Аз оставам. Как оставаш? Нали отиваме при Янакиев? Аз няма да дойда. Как няма да дойдеш? Нали отиваме да докажем истината, да докажем, че няма никаква овца? Как няма да дойдеш? Уморих се. Уморих се да вървя, да доказвам, да дигам скандали, да се катеря по стълби. Уморих се да вървя из тези коридори и да гоня истината. Не ми се ходи вече, уморен съм. Вече съм на 42 години, не съм млад. Искам да имам семейство, деца. Жена ми да ме посреща по престилка вкъщи. А времето си минава. Ние вървим из тези коридори след овцата и не се знае кога ще излезем. И ще излезем ли изобщо? Знам. Приятел съм ти от детинство, но и аз съм човек и аз искам да живея като хората. Човек живее веднъж. Още малко, още един етаж сам. Един, а след него? Колко етажа минахме до сега? Не, нямам сили за половина етаж. Един ден и ти ще получиш съобщение. Какво ще правиш тогава? Остави ме. Слушай, аз също не съм герой. Не съм Джордано Бруно. Но не видиш какво излиза. Вървим, доказваме, кълнем се, обясняваме нищо. Въздух, безвъздушно пространство. Значи толкова години труд, работа, дисертация, принципи, чувствителност, всичко това е без значение. Зачерква се с едно драсване на молива. Само защото някъде е записано нещо. Оказва се, че едно записване някъде може да обърне живота ни наопаки. И ние нищо не можем да направим, нали? Не е така. Не може да бъде така. Не съм съгласен. И никога няма да се съглася. И ти не можеш да се съгласиш. Иначе утре, като се събудим и като се погледнем в огледалото, от устата ни може да се чуе блеене. Чуваш ли блеене? Жоро, хайде да вървим. Остави ме. Уморен съм. Добър ден. Извинете, вие ли Янакиев? Да, аз съм Янакиев. Вие премиер? Да. Охо! Цяла делегация. Заповедайте тогава, седнете, моля ви се. Аз тук съм заправил този часовник. Трудно върви. Не може да показвам времето, но свири. Людвиг 16-ти, 18-ти век. И въпреки това свири. Да. Да, заповедайте, седнете. Да, благодаря. Да. С какво мога да ви бъда полезен? Не вижте, работа е малко сложна. А тази да не е проста? 307 части има този часовник. Казвайте, не се вълнувайте. Виждате ли, да. Бяхме на много места за това. Слушам. Добре, отначало ли започнем? Откъдето искате? Отначало. Да. Аз си купих сако от велур. А! Значи това сте вие човека със сакото. Да. Знам историята. Много е глупава. Идиотска. Но въпреки това ясно. Ма ясно, разбира се. Всъщност, да. Вие сте стригали сакото си, което е било скосено. Аз го не карах. И после сте били включен допълнително в регистрите като притежател на овца. Което е грешка. Да. Което е грешка. Как се казва, другари? Да. Другари Антонов. Да. Вие не притежавате овца. Не притежавам. И точно това е най-лошото. Как така? Главната трудност идва от това, че вие нито притежавате овца, нито искате да се съгласите, че притежавате. Иначе щяхме да уредим въпроса ви за 5 минути.
Ще не разбирам. Вижте какво, другарен Тодор. Ако притежавахте овца, щяхме да минем друг регистър, или пък щяхме да я минем като засегната от шап, но вие не притежавате. Пак не разбирам. Вижте какво, направено е грешка. Това не разбирам. Работата е там, че днес никой не се признава грешката. Днес правят 5 нови, само и само да скрият старата. Затова и толкова очевидни грешки минават все още за успехи. Сега вече никой няма да признае, че е направил грешка с вашето сако. Той ще твърди, че това е овца. Дори да го разпънат на кръст. Дори да облича това сако и да му закопчае копчета. Така че вие напразно се мъчите да доказвате, че това е сако. Добре, Антонов, вижте какво. От това положение има само два изхода. Какви? Първи изход да почнете да се плащате данък. Само това оставаш. Не сте съгласен? Ако бях съгласен, сега нямаше да го... Извинете, споменахте за още един изход. Да, другия изход да си купите овца. Какво? Ще купя овца ли? Вижте какво, ако имах овца на лице, фиктивно или не, аз щях да направя с нея каквото си искам. Вижте какво, тогава, Антонов. Да. Вие защо не си купите овца? Извинете, вие женен ли сте? Не съм. Ами това, което ви липсва, е една овца. Кратко същество, добро, то заслужава доверие. Това не ви е кучи или котка, които имат ногти и там разни други неприятни качества. Овцата е съвършено друго нещо. Тя не може да мрази, тя не е отпростителна, на нея бързо и минава. Ако не събирах пеещи часовници, я ще да си купя овца. С нея се създава една особена атмосфера. И дума не може да става за алиенация, за отчуждение. Така че, моля ви се, не ме гледайте така. Говори ви съвършено искрено. Така, ще се запазите нервите здрави, а и мен ще облегчите извънредно много, за да ви помогна. Без овца, другарю Антонов, ръцете ми са вързали. Значи, единственият начин да докажа, че нямам овца, е да си купя овца, така ли? Да, от вашето положение може да се излезе само с овца. Много ви благодаря, но аз ще се опитам да изляза без овца. Браво! Колко сте млад още! Знаете ли какво, аз искрено исках да ви помогна. На млади години аз бях като вас. Все се движех. Много се движех, другарю Антонов. Какви години бяха? Довиждане. Аз мисля, че е най-добре да престанем. Няма смисъл повече да я крием. Сам виждаш, че не можем да я скрием. За какво говориш, Вивге? За овцата. За коя овца? За неговата. Евгений, какво ти става? Как, той има овца? От много години. Бяла. Много е привързан към нея. Да ги видите само като разговарят или като ви връзва панделката, тя ходи с панделка. Да, така е, аз имам овца. Мислех, че ще мога да я скрия, но не можах. Стига бе. Как ме излъгахме, както винаги, така си. Като му тръгне на един човек, върви му цял живот. Съжалявам. Той съжалявал. Защо не мъкна по тия коридори? Защо повлече след себе си това нещастно момиче? Съжалявал. Не бива да му се противоречи. Нещо му е станало от това ходене. Нищо ми няма. Просто ми писна от тая твоя принципност. Толкова години вече си принципен, толкова години си честен, толкова години ми навираш в носа тая твоя принципност. Вижте ме, аз съм честен, аз съм принципен, аз имам позиция, вие нямате. Вие сте охлю, вие сте мекотели, вие сползене до върха на елата. Аз мога под наем, мога без къща, мога всякак, но не правя компромиси. Не приемам гръбнак. Писна ми от тези демонстрации. Какво искаш да кажеш? Че днес човек може да живее честно, така ли? Че може да има своя позиция, която никога да не престъпва. Айде, да. Нищо му няма, съвсем нормален човек. Ти си все още асистент, а твоите колеги са доценти. Вярно е, нямат твоите способности. Но утре ще станат професори, а ти ще се останеш асистент. Защото сигурен съм, че и тя ги дразни със своите кифли, със своето мнение и със своите принципи. Говори като ясновидец. Не, да, Иване, говори ти като реалист, като приятел ти говоря. Ти! Никога няма да имаш положение като моето, жена като моята, къща като моята. Аз ще ги имам. И това е нормално. Един има мнение, друг къща. Ти си бил глупав, бе, Иване. Знаеш ли, че си глупав, а?
Мътнеш се след твоята истина. Е, какво настигна ли е? Доказали на някого, че е сако? Повярва ли те някой, освен тая наивница тук? Исус върви към своята Голгота, само че вместо кръст носи на плещите си сако. Виж какво, поне Дерменджиева сега го остави на мир. Добре, защо вървяхте с нас? Ние сме приятели от детинство. Исках да го видя как ще се откаже. Но за последен път се уверявам, че или е луд, или се прави на луд. Едно от двете, но аз не съм. Аз знам, че срещу ръжен не се рита. Интелигентният човек не рита срещу ръжена. Той си живее с него. Затова ти казвам, дай да я вържим тая овца, да я нахраним, да я платим данъка и да вървим. Всеки в своя дом. Всеки в своя дом, така е най-добре. Не можем цял живот да се махнем по тия коридори. Половината живот мина, Иване, ти все още ядеш кифли, движение на обед по стълбите, упомни се. Ай, тръгваме. Тръгваме. С овцата. С сакото. Кажи добър ден. Добър ден. Тате. Тате. Вие ли сте? Момент. Е, как сте, а? Как вървят работите? Учението върви ли, а? Върви. Я дай да видя бележника. Да, може, не. Ето. Така. Браво, бе. Браво, бе. Баща ти виси в асансьора, а ти получаваш двойки. Има и шестици. Ама по-български. Да. Защо ми е шестица по-български? Целта му не е да стане поет, а да извади баща си от асансьора. Има литературни наклонности. И аз имам литературни наклонности, но вися в асансьора. Утре като висне и той в некой асансьор, тогава ще попитам аз него. С тези наклонности до никъде няма да стигнеш. Ама ти пък мисли само за себе си. Тето. Говориш така на баща си. И другите имат бащи. И то какви? Какъв е баща ви? Ми той виси в асансьор. Че каква длъжност е това? Какъв пост? Той чете, чете. Това не е пост. А нещастие. И ти, вместо да ми помогнеш, ще ми четеш лекции за живота. Аз на твоите години не смеех да погледна баща си в очите. Гръб! Ти си имаш гръб! Друг не си трябва! Не си Камила! Да ми е яка гърбината с такъв гръб. Той чете, чете. А ти, знаеш ли, че баща ти може да стане птица, а? Питам те, знаеш ли? И като се превърна в птица, тогава ще питам, какво ще правиш? Тогава пиши стихове. Чети лекции за живота. За едно ще ми. Как така птица? Каква птица, тате? Ей, такава, на! Учените казаха, че продължително висене във въздуха могат да настъпят биологични изменения в организъма ми. Костите ми ще олекнат, ще се напълнят с въздух, някои органи ще закърнеят, други ще се развият и тогава ще бъдеш доволен. Тогава ще можеш да казваш: баща ми е важна птица! И когато някой ден се зарея над квартала, заедно с гълъбите и с останалите птици, и закръжа над покриви и дървета,
и се издихна към облаците, превръщайки се в малка светла точка. Тогава ще кажете какъв баща имахме, но не го ценяхме. И той отлетя. Кирчо. Тате. А сега си отивайте. Отивайте си. Искам да остана сам. Не дей да пасеш тази лайкошка, но ще те заболи стомах. Кара наред каквото и падне. Ще вземе да си докара някой гастрит да се чудим после. Ама днес има апетит. Когато е с мен, винаги пасе добре. Не дей, чуваш ли? Това там не е трева. Ела, аз ще ти покажа къде да пасе. Ето това тук е трева. Чакай сега да го отскубна този троскот. Така и дъвчи малко по-бавно. Пак ще те заболи стомаха. Пак ще получиш киселини. С нощи до 3 часа не може да заспи. Трябваше да идеш сон. Дадохи. И не помогна? Има нежен стомах, малко райграс да хапне и коликите са готови. Всички ли овце са такива, не знам, ама нах... Моля ти се, пак забиваш там в маргаритките. Ами това си чиста целулоза. Стана време. Подай ми кофта, веднага. Заповядай. Да, благодаря. Малко е прегоряло млякото днес. От райграса е, нали майсажди по тръбата? Да, но иначе е гъсто. Ти изми ли си ръцете? Да, на чешмичката. А, понеже вчера беше забравил. Да, но затова пък я доих през носната кърпичка. Знам аз. Мисля да подквася малко за закуска. Какво ще кажеш? И подкваси, то хубаво става, овче. Или двама? А имаме ли две ризи? Какво само една? Нищо, тая Шеровска ще ги събере. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Хубаво време днес, а? С средна до ниска купеста облачност. И превалявания, главно след обедните часове. А вашето животно как е? Добре, добре. О, да, то си личи. А какво всъщност? Мога ли да попитам? Овца. Което е овца, овца е. Ага, да, ясно. Което е овца, овца е, дума да няма. И вие какво пасете тук? Пасем я. Вама. Не, на смени. Той е от 8 до 12, аз съм от 2 до 5 на обед, затваряме обедна почивка, а сряда е санитарен полуден. А дава ли много мляко? Повече вълна, отколкото мляко, такава е породата. А, значи такава е породата. Такава е породата, да. А често ли я дует? Ние сега експериментираме трикратното доене. Трикратното економически, това е много изгодно. Браво, естествено, аз много разбирам. Да, ако вижте по-малко разбирайте, защото когато много разбират, тя дава по-малко мляко. Смущава се. Добре. А, извинете, бихте ли ми подали другата кофа, че тази се напълни вече? Да. А по колко кофи дава дневно? Средно по две. Събота и неделя не дава, почивни дни. Тя е на 5-дневна работна седмица. А, на 5-дневна? На 5-дневна, като всички. А защо е пасете тук? Не е ли много шумно за овца? Искай да кажете, не е ли много шумно за сако? Не. Как? Това тук не е ли овца? А вие как мислите? Аз мисля, че овца. Не сте добре, докторе. Трябва да се прегледате. Каква овца? Не виждате ли, че си чисто сако? Къде сте виждали овца с ръкави, с копчета? Добре, а защо пасете това сако в градината? А къде да го пасем? Защо въобще трябва да го пасе? Според документите, това сако е овца. Според какви документи? Според тези. Ето. Собственост на Иван Кирилов Антонов, улица Цар Борис 73. Квитанция за платен данък. Овца черноглава шуменск. Езиковет. Е как... А, да, пардон, да, вие...
За първи път ми се случва подобно нещо. Мога да ви уверя, че това тук са не всичките овце. С други овце не разполагаме. Че как тогава да не го пасеш, че то ще умре от глад? Не, за първи път ми се случва подобно нещо. Можеш да се повъркаш. Си отварите работа, докторе. Приемете, че е овца и ще видите как всичко ще стане естествено. Но това е сако. Според вас, а според документите, това сако е овца. А вие не вярвате на документите? Е, не е хубаво, докторе. Трябва да имате повече доверие на документите. Щом казват, че е овца, значи е овца. Трябва да им се вярва. Те работят за вас. Аз им вярвам. И аз. Хубаво време днес, а? Съсредно до ниска купеста облач. Какво става с това време напоследък? Довиждане. Довиждане. Да вървим и ние, че тя трябва да си ляга вече. Знаете, какъв наш човек? В градината? Как така в градината? Разбирам, градината е толкова. Не, не е наш. Няма наш хора в градината. Да. Излагаме се, да. Безобразие, да. На нищо ми прилича, да. Но позволете да ви обясня, аз с всички сили, здравето си не жаля, от сутрин до вечер. Обаче това е една случайност, чиста случайност, едно на хиляда. Аз лично обикалям канцеларите всяка сутрин, въвел съм ред като часовник, даже разширение на вените получих, тромбов либид, не дай си Боже, куцам, работа ни куца, работа иска жертви, аз и със сърцето не съм добре, разби го по тези стълби. Ало. Леле, отидох! Дай ми Попов! Попов! Слушай сега! Тая овца, която беше сако или там обратното, веднага трябва да изчезне! Моментално да изчезне! Как ни разбираш, бе? Пращи му писмо, с което му се извиняваме. И признаваме там, че е сако. Но това се е за него. Да пристане там да прави демонстрация по градинките. А при нас остава овцата. Тази овца трябва да изчезне. Защо се води по всички книги? Знам, че се води по всички регистри. Тя, ако и се водиш по всички регистри, аз изобщо няма ще приказвам тебе. Да, винаги да изчезне. Моментално да изчезне. Секундално да изчезне. Дай ми пак Попов. Попов! Изчезна ли усата? Как няма как? Кое ли може, бе? Ама ти ми говориш като параолак, бе, Попов. Засрамете се, бе! Една овца не можеш да изпишете. Ще изпишеш! Като канцеларски материали ще изпишеш. Не може. Е тогава като лепило. Много нещо напоследък изписахме като лепило. Ами лепим, бе! Какво да правим като има за лепене? Ти остави това, аз лепило ти го дах за пример. Как сме социално, бе! Сига това лепило! Как сме социално, Битов? Зле. Слушай, бе, има там едно перо обзавеждане. Има. Не можем ли да минем като някаква табуретка или нещо такова? Не може. Аз годи викам, че не може. Не може. Характера е друг, характера. Слушай сега, взимаш от птици три гъски. Взел си ги вече. И къде ги слагаш? При кучета. Много добре. Оттам какво взимаш? Оттам взимаш куче и половина. Много добре. И къде го слагаш? В ограничен неконодой. Браво! Хубаво! Какво те смущава? Ами това, което не достига в земи от койни птици, бе? Тях не можеш да пипаш. А сектор водоплаващи как сме? И там сме зле. Ми там бяхме добре, бе. Ще видя, какво ще направя. Трябва да се измисли нещо. То не може. Стига с това лепило, бе! Аз лепило ти го дах за пример. Времето си тече, а мене ми е дадено поръчение.
Иванов. Дай вино. Иванов ми дай. Иванов, я да привели, бе. Аз съм. Аз съм, бе. Самия той. Самия аз. Айде. Здрасти, Иванов. Забавяй, влизай. Здрасти. Слушай, Иванов, ти май тия дни навършваш 60 години. 56? И не ти едни, а след 3 месеца. Хайде. Да. Слушай сега, профкомитета ти възлага да навършиш 60 години утре. Ама аз... Какво? Как така? Утре? Слушай сега, ти си проф, сериозен член, Иванов, сега, братко мой. Член си, бро. Ама... Не, ти признай, член си на профсъюза. Член му на 56. Защо изведнъж 60? Налага себе, братко. Това го изискват интересите на нашето учреждение. Поръчение. Слушай, поръчение. Поръчение, ама... За 24 часа да навършиш 4 години. Ще ги навършиш, братко. Ако трябва и повече ще навършиш. Братко, да съм. Зайни някой на колко си години. Жена ми. Не, бе, стис, жена ти, бе, жена ти. Тук в учреждението някой знае на колко се отива. Ами, никой не се е интересувал. А, това е добре, това е добре. Значи ти утре ставаш на 60 години и 20 години трудова дейност в нашето учреждение. Дай с ръката. Разбрахме се, бе. Какво има сега, какво има? Ама, не знам дали ще мога да се справя с поръчение. Как не да се справиш, бе? Ти си кадърен човек. А ние в твоя чест... Ще изедем една овца. Колеги, събрахме се да изедем тази скромна овца в чест на нашия колега. Как се казваше? Иванов, който днес навършва 60 години. 60 години и 20 години трудова дейност в нашето учреждение. Това е факт, който заслужава внимание, далеч по-голям от тази скромна овца, която просто комитета закупи и която ни с вас след малко ще изведем. Къде ли разпределяш? Ама тука няма... Какво няма? Няма... Какво няма? Оф! Каков? Няма... Оф! Какво оф? Оф! Какво оф, Иванов? Лежа на овца. Виж как се изпружила. Виж ебе. Виж ебе. Много е хубава. Извинете, колеги, защото зад овцата се крие отношението ни към човека, грижите за човека, вниманието към хората. Ето това е, което показва какви сме, как работим и как мислим в нашето учреждение. Защото на него, на колегата Иванов, се пада всичко. От него ни идва и хляба, и виното, и месото. И днес ние сме длъжни да кажем на колегата Иванов: благодарим ти, Иванов, за всеотдайната грижа. 20 години ти беше на своя пост. Благодарим ти, братко. Дай се ръката. Какво е това? Сако. Сако, нали? По-смело. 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 Сако. Едно сако може да бъде превърнато в овца, но един човек в овца никога. Слушахте съвременната българска пиеса «Сако от велур» от Станислав Стратиев. Автор на композицията – Анна Иванова.
Записът е направен от постановката на Държавния сатиричен театър. Сако от велур. Пиеса от Станислав Стратиев. Моля, кой е наред? Заповядайте. Благодаря, благодаря. Какво да бъде? Подстригване. Подстригване, разбирам. Високо, да не остават косми. Бъдете спокоен. Косъм няма да остане. Не ме разбрахте. Дойдох да пострижете сакото. Какво, какво? Да пострижа сакото? Да пострижа сакото. Високо? Високо, да няма косми. А фрикция да му направим ли? Благодаря, не е необходимо. А може би ще пожелаете да го накъдрим, ондулация, водни процедури? Не разбирам защо се досаде. Дойдох само да ми пострижете сакото, нищо повече. Ако можех да си го пострижа сам, нямаше да идвам тук, но не мога, честна дума. Не мога, това ми е първото. Та-та-та-та-та-та-та. Разбирам. Шефе! Лут. Какво? Лут на моя стол. Ами? Сигурно е избягал. Иска да го постригвам сакото. Ти чуваш ли си какво говориш, бе? Лука, ти казвам, бе, изписанието четеше наопаки. И какво ти вика? Прави се на лута, а? Те добре, че не са те прибрали. Какво се прави? Той си е направо готов да отиде в браснарницата да му подсигват сако. Омръзна ми да ме подигравате за това сако. Защо има лукосми? Изкуствено ли съм ги стимулирал? Страда ли от косопад? Кой откъде те види от таралежа и си ушил? Колко таралежа? От сидука до тука ми дойде. А идеята за браснарницата не беше моя, на Жоро. Кво се прави сега на балма? Чакай сега. Защо слушаш Жоро? Ами? Работата е много по-проста. Сега точно на село стрижат овцете. Отиваш някое село, даваш население, дето стрижа 2 лева и скръс си готово. Да, да, сега ще ходя на село и дума да не става. Здрасти. Как е? Върви ли? Здрасти. Върви. Къде ще ходи, че нам да върви? Върви. Хубави овце. Кооперативни. Ой, Дико! Ой, Дико! Айди готово! 14! Давай след мъщата! Да те питам нещо. Ще го острижим ли това сако с машинката? Много космато стои, набързо. Не е красиво. Кое? Сакото. Сакото ли? Па ще го острижим, защо няма да го острижим? Само че ще трябва да го минем като частна овца. Защото нашите са приброени до последната полония там в канцеларията от мята. Вземи да си тика до където ни му е работата. Вземи да пита защо са ко, какво са ко, сега са кали ще постригваме. Добре, да е минило като част, а? Еми, добре, айде тогава влиза и клякай. Откъде се излиза? От тук се излиза. Абе, ти знаеш, че стана точно както исках. Как няма да стане, но си го се здрави. Дико! 15! Дико, тая не отмятай, тая беше част на овца. А как така частна? На кого е тази частната? Я да дойде да го видим! Върви преди ходата отметне. Е там. Здрасти. Здрасти. Вие ли сте с частната овца? Паспорта. Нещо не си приличате, да не сте друг. Тук съм на 16 години. Аха. Иван Кирилов Антонов. Улица. Цар Борис 73. Цар Борис 73. Серия ШГ 095318. 78 стотинки. Ай, бе, това тук има едно лещ. Забравя. Ама не мога да ти върна, нямам дребни. Карай. Подпиши тука.
и тука. Значи по професия си... А? По професия съм езиковед. Аха. Това какво е? Ами какво е? Занимавам се с български език, там с буквите, с изреченията. Ясно. И гледаш овца? Гледам. Хоби? Хоби. Че къде я държиш овцата? В апартамента на балкона? Във ваната, нямам балкон. Във ваната ли? Във ваната. И че стои ли овцата във ваната ли? Няма друг изход, стои. Абе то... Общо имам аз с масовата основна животност. Аз идвам при вас по друг въпрос. Въпросът е там, другар Антонов. Че в един такъв важен момент за нас е важна всяка една овца. Нека една единствена и на нея са залага. Нямаме право с лека ръка ни да зачерпим цяло овца. Ние много разчитаме и на вашата овца. Няма какво да крием, бе. И тя е включена в голямата сметка. Моята овца. Вашата овца. Неговата! Неговата! На Ивановца! На Ивановцата! Изчислено е вече колко мляко, колко вълна, колко месо ще даде. На нея се разчита. Вече изчислено, а? Децата чакат нейното мляко, другаре Антонов! Ще ги лишим ли ни от тая работа? От какво да ги лишат? От какво да ги лишат? Чакайте сега! Чакайте сега! Искам да ви попитам. Питай, какви деца? Така в решаваш момент, всеки трябва да даде свой дял. И моя дял е овца. Знам, че е трудно. При градски условия отглеждането на овца е истински ад. Но ние не сме сами, другари! Ние получихме книга. Химически способ при стрижене на овце. Много интересна на овцата. Да? Към храната на овцете се прибавя известни дози циклофосфамид. Циклофосфамид? Да, за 6 дни рудото отпада. Не може да бъде. Може да бъде. Тази на овце е абсолютно безвредна, както за животното, така и за овцата. Тя е била успешно експериментирана и на зайци. Апропо, вие нямате ли зайци? Не. Не! Добре, добре, разбрахме, само овце има. Единствената слабост е, че след като падне вълната, овцете остават съвсем голечки и трябва да ги държим 2-3 седмици на сухо. Но и това не е страшно, тъй като вече е уреден правно въпроса за заплащането на хората, които пасат частния добитък. Ама уредиха ли го вече най-после? Уредиха го. Значи сега той може да си наеме един човек, който да му гледа овцата в градинката срещу университета, докато той преподава. Може. А да откакам през почивка и да я наглеждам? Може. Че това е голяма предовиска. А мушема ще му дадат ли? И транзистор и гега! Ехо! Знаеш всичко е наред. Мен ще видят мушема, транзистор ще видят, а човек, който да ми гледа овцата, методически указания вече остава само. Знаете ли какво? Не знам. Не знаете ли? Да се здобие с овца. Обаче аз при това положение ще правя, ще струвам, ще се здобия. Не дейте така, бе, другари Антонов. Абе, вие сте интелигентен човек, бе. Вие трябва да се гордейте със своите овца, а не да се опитвате тук да я скрите. Аз се гордея, горд съм, но нямам. Разберете, на какъв език да ви говоря? Вие наистина ли не разбрахте, че той няма овца? Какво? Той няма овца. Няма овца? О, ма ти проговорим, бе. И чуваш ли се какво говориш? Казах, че той няма овца, това се разбра веднага. Да. Гърминджио, ти добре ли си със здравето? Добре съм. Не, аз имам чувство, че ти не се добре със здравето. Защото ги говориш ни такива... И тук няма какво да се говори, просто... Просто вие трябваше да поправите грешката и тя. Защо всички казвате грешката, бе? Кой допусъл грешка? Защо с мен не стани грешка? Или къде си толкова сигурен, че няма овца? Просто му вярвам. Уей, вярвала му, бре, да ме се не види, вярвала му. Ние тук да не работим в църква, ама. Вярвала му. По документи има ли овца? Има. Подписа негов ли? Ето, паспорта негов ли? А ти ми говориш глупости. Добре, защо? Защо тогава непрекъснато ни говорят, че трябва да вярваме на хората, когато никой не вярва? А тая и стана нещо. Толкова години тиха кротка гласа ти не се чува, сега и се еднъж. Слушай, бе, ти вече ме дава всяка граница, ма! Все един ден трябвало да ги ми написано било да бъде днес. Да, ма границите не се минават без наказано. И говорите като човек, който минава стотици граници. Като човек, който бил свидетел, какво се е случило след това? А на мене ми омръзна да бъда свидетел. Станахме много свидетели, имам чувство, че сме на стадион. Аз искам да участвам. А така, фана се. В кой ще участваш? Я кажи, кой ще? Аз да си купя една овца да отглеждам. Радка, що се подигра с мен? Аз тръгвам с тях. А тръгвате с тях? Ставате троянски кон? Тръгвате против колегите си? Познах. Да. Ма
вървете, манастира тесен за моята душа е. Вървете, пътят е страшен, но славен. Радке! Ако някой път останеш без работа, води ми се. Жоро, хайде бе. Аз оставам. Как оставаш? Ли отиваме при Янакиев? Аз няма да дойда. Как няма да дойдеш? Нали отиваме да докажем истината, да докажем, че няма никаква овца? Как няма да дойдеш? Уморих се. Уморих се да вървя, да доказвам, да дигам скандали, да се катеря по стълби. Уморих се да вървя из тези коридори и да гоня истината. Не ми се ходи вече, уморен съм. Вече съм на 42 години, не съм млад. Искам да имам семейство, деца. Жена ми да ме посреща по пристилка вкъщи. А времето си минава. Ние вървим из тези коридори след овцата и не се знае кога ще има. Големия ми син прекъсна гимназия. Записахме го в курсовете за асансьорни техници. Остават му още 2 месеца и ще ме извади. Извинете, този Челенгиров наистина ли ще ни даде протокол за убита лисица, защото ние бързаме? Абе, висе тук от 2 месеца, бе, цялото учреждение пред очите ми. Знам как стават тия работи. Вие да не мислите, че някой ще хукне да трепи лисици. Ни една лисица до сега не съм видял. Всичко е по протокол. Много ви благодарим. За нищо. Се щеше да се намери някой, дето да ви отвори очите. I am a boy. You are a girl, Anna. What is my name? My name is Peter. Кириле. Кое... Кирча. Ти ли си? Еми, кой да бъде? Какво става? Еми, нищо какво да става. Не знам. Донеси ли домати? А, не, домати няма. Никъде няма. Из цяла София търсих и в скъпия магазин и там няма. Ама не може така. Ми на мене ми трябват витамини. Ми тя тая работа се няма. Чушки няма. Домати няма. Какво има? Копърка съм ти донесла. Фосфор. Фосфор? Фосфор, цяла седмица все фосфор. Че започна вече да фосфористирам. За мозъка, бе, Кирчо, научиш английски, дай да. За мозъка. И батерия ли няма? Книжка съм ти донесла. Коя? Повез за истинския човек. Стига става повез за истинския човек. Бе, разберете, бе. Добре съм с нервите, бе. Нищо ми няма на нервите, бе. За пети път ми я носиш вече, бе. Е, какво сте? Джек Лондон, се? За крушенци, дето стояли 64 дена на сал, яли плантон, семейство Папазови, нали? Тя, да не съм на сал, да не съм в океана. Наше социалистическо учреждение, вися. Няма акули, няма тайфуни. Храня се редовно. Сал. Цецо, Цецо, какво прави? Учи ли? Учи. Учи ли, учи ли? Питам, учи ли ме? Учи. А що мълчиш? Иска да се жени. Как така се жени? Не е така обикновено как се женят хората. Как така ще обикновено, бе? Еми как така се жени? Айде, той се жени, нали? Еми аз, какво? Цял живот ще вися в този асансьор, нали? Ще ли имам фосфора? Каза, че няма да прекъсва курсовете, щял да ги завърши. Знам аз как ще ги преда. Никаква женитба! Докато не ме извади от асансьора. Къде ще разхождам аз внуците с тая теснотия тук? Я ми го прати да си поговори. Чакай. Повез за истинския човек носиш ли? Еми да, тук е. Еми да. Другарю, другарю обишаш. Протокол взехме, но сектора е изчезнал. Кой сектор? Водоплащам ти си. При 15 минути гъмеш сега в същата стая работят съвършено други хора. И никой нищо не знае за сектора. Нищо свръхестествено няма. Най-обикновена реконструкция. Сигурно е трансформиран друг сектор. Момент да помисля. Водоплаващи. Водоплаващи.
Това е бившето птици и кучета, което го трансформираха в водоплаващи птици, а кучета отиде към бойни птици. После ги сляха с зайци и други. Значи кучетата са там, обаче те къде са ги бутнали, бе? Най-вероятно е да са създали два нови сектора. Сектор водоплаващи и сектор птици. И вие мислите, че в един от тези два сектора ние ще можем да свършим нашата работа? Абе, стилът е тук толкова динамичен, че не може да се мисли. Или са създали два нови сектора, или са сляли три стари. Нищо с положителност не може да се каже. Трябва да се търси. Да. Иван Кирилов Антонов, улица Цар Борис 73. Езикове. Също. Преди месец сте стригали частната си овца. Не е препоръчително да въвеждате държавните органи в заблуждение. Вижте, аз нямам овца. Стригах сако. Сако от велур. Имаше дълги косми. Подиграваха ми се за тях. Трябваше да го пострижа. Добре, и това е всичко. Моля, не крийте овцата си. От закона няма да го криете. Не, нямам какво да крия от закона. Повярвайте ми, това беше само сако. Ето го, по една случайност го носи сега това на мене. Повярвайте ми. Вижте какво, другари Антон. Това на кой няма да стои, Иване? Е, да. И аз да съм, и аз ще стоя. Ей, сега ще свършим. Само две минути. В кой кино сме? Вито си, ще стигнем. Ще видиш, че майтап някой ти е направил номер. Какъв номер? За трети път получавам съобщение. Явете се в тридневен срок да платите данъка за притежаваната от вас овца. В случай на неявяване ще бъдете глобен от 100 до 4000 лева и подведен под съдебна отговорност. Да. И отдолу в сектор водоплаващи птици. Е, от кога водоплава овца, ако сме да опитам? Гъската водоплава, да, ами овца. Каква птица е овцата и къде водоплава? Номер. На стила на Жоро ми прилича. Ти ли го писа? Ти ли го писа? Откъде ще го измисля аз това водоплава? Сега ще разберем. Две минути и бягаме в киното. Прощавайте, сектор водоплаващи птици. Тук е. Във връзка с едно съобщение, което получих от вас, вероятно е грешка. Убита лисица? Моля? За да разгледаме въпроса ви, трябва да представите убита лисица или протокол за такава. Овца. Овца. Извинете, искам да попитам. Защо лисица? Става въпрос за овца. За какво ти да става въпрос? Но защо? Вие можете ли да четете? Ми четем по-малко. В такъв случай прочетете нареденето. Той е под носа ви. Ще ви изкара очите. И очила с мъжа за всичко отгоре. Но откъде ще взема лисица? Ще убийте. Как така ще убивам? Вижте, аз идвам във връзка с една грешка. При това от ваша страна. Вие ме викате, аз не се натискам. Как така ще убивам? Няма как, ще трябва да убийте. Акция. Каква акция? Национален мащаб. Зле сме с лисиците. В последно време те са увеличили извънредно много. И нанасят големи щети. Горите, така да се каже, бъкат лисици. Лучите ги стрелват колкото се могат. Но се видят, че силите са слаби, не могат да се справят сами. А така се поощрява избиването им. Но вижте, аз никога не съм убивал. Какво иска сега? Да тръгна с голи ръце или да купя пушка, да отида да трепя лисици? Аз съм езиковед. Без убита лисица няма да се разгледа въпроса ви. То се видя, че на съзнание не може да се разчита. Айде вървете, убийте лисицата си и лати. Ние ви чакаме. Вижте, на добър час. Бъдете безмилостен. Целете се в главата да не повредите кожата. Айде бе, човек, изтървахме прегледа. Искат лисица. Чакай сега, нали беше овца, защо лисица? За да направят каквато иде справка, трябва да представя убита лисица или протокол за убита лисица. Изобщо не ми погледна съобщението. Стига бе! Край, зарязвам лекциите, работата и тръгвам из горите за лисици. Извинете, вие да знаете къде продават пушки наоколо. Стига бе! Тие хора луди ли са? В горите гамжало от лисицата, те стимулират избиването им.
Боже, Боже, чуваш ли? Ти дето си горе и всичко виждаш и чуваш. Чуваш ли? Чувам, чувам. Стига, бе! Чувам, викам и какво? Абе, чух между другото, бе. Зачал съм се тук. За лисиците ли се вайкате? Ами няма какво се вайкате. Отивате в девета стая при Челингиров. Казвате много поздрави от висящия, давате му една десетачка в плик и той ви дава протокол за убита лисица. Гледайте да не ви пропута свидетелство за съдимост. Той е скъп. Друго има ли? Извинете, вие тук ли работите? Ами, заседнах с асансьора преди 2 месеца. И от тогава мисия. Техникът, който отговаря за асансьора, напуснал. Сега техници няма. Идваха 2-3 отвън, почевъркаха и си отидоха. Няма ли сметка? Та днес да ми извадят, утре да ми извадят. Въпросът се проточи и така си остана да е висящ. И вие през цялото време сте вътре? Къде да бъда? Взех безплатен отпуск. Вися. Уча английски. Медицинската академия прави опити с мене. Та изкарвам някой лев. Живея. И говорите за това спокойно. Вие висял ли сте в асансьор? Не, само съм се возил. Като повисите, ще ви стане ясно. Първите няколко дни крещях, после молих шепнешком, накрая плаках без глас, минавах вече глас. А после приех нещата такива, каквито са. И какво да правя? Опитах всичко, всички роднини, всички познати. Учреждението отначало се занимаваше с мене, но после задачите го погълнаха. То все пак не се занимава с поправка и ремонт на асансьори, нали? И ме забравих. Извинете, и никаква надежда ли няма? А надежда винаги има. Но ние тук на вяра не работим. По документ вие имате овца и сте длъжен да платите данък. Ако всеки тръгне да крие притежаваното от него животно, къде ще му излезе края? Моля ви се, не ми губете времето. Ако в 3-дневен срок не внесете сумата, ще приложим закона с цялата му строгост. Но не беше овца. Сако, чувате ли, сако? Всяко сако е било преди това овца. Ако вие междувременно сте превърнали овцата си в сако, това си е ваша лична работа. Ние в личните работи на гражданите не се бъркаме. Но и за това ще трябва да платите данъка и глобата за периода, когато овцата е била сако. Да, но в такъв случай аз ще трябва да плащам данък и за Балтон си. И той някога е бил овца, нали? Да, но не частна. Не ваша. Сващате разликата, нали? Боже мой, аз съм езиковед, не отглеждам овце. Той наистина не притежава овца. Познаваме го е от такъв. И нищо, което да напомня на овца, не сме видели нито у него, нито в неговото семейство. Молим се, това направо е смешно. За какво му е овца? Той преподава в университета. Та той дори няма балкон, където да я гледа, да не я постави в ваза. Добре, пак ще видим. Иван Кирилов Антонов, улица Цар Боря, 73, езикове. Стрига на частна овца на 29 март. Не сако, а овца. По-надолу графа забележки пише «Държи е фавана». По-надолу какво пише? Цел на отглеждането – хобби. Това тук ваше подпис ли? Номер на паспорта същия ли? Не дейте така, бе, хора! А! Ама вие, чувате ли се какво говорите? Как ще я държи в... Да не би да я държи в аквариум? Може би става дума не за овца, за златна рибка или пък за медуза. Или за овца леко водолаз. 10 години работя тук и никой не е успял да скрие животното си от закона. И вие няма да успеете, ви по-добре си платете данък. Въпросът даже не е толкова в данъка. Въпросът е принципен. Вие на документ ли вярвате и на човека? На документ. Ние имаме работа с документи. Хора има всякакви. И документи има всякакви. Ето вие не вярвате на човека, на хората, а на хартията, която при това не е доброкачествена. Аз не съм философ, аз събирам данъци. Добър ден. Добър ден. Вие по какъв въпрос? По въпроса за Иван Антонов. Езиковедя? Да.
Занимавате се със сложно смесено изречение. Да. Но сте си купили сако с косми. Точно така. Та се наложило да го пострижат малко. Съвършено верно. Довчера бяхте съвсем нормален гражданин, а днес всички са убедени, че ви крити овца. Пък ви ни крити, а? Няма нищо за криене. Познаваме го е такъв. Никога не се е занимавал с овце. По цял ден четеше книжки. Разбирам, книгата е прозорец към свет. Кой той не може да понася овцете, изпитва органическо отвращение. Кое това, момчета? Ние сме негови приятели. Чи приятели? Чи приятели? Вижте, това е грешка, недоразумение. И никой не иска да повярва в това. Вижте какво, другар Антонов, вие имате ли поглед, макар и бегал върху нашите живота въздух? Извинете, аз не съм Антонов. Извинете, другар Антонов, вие имате ли поглед? Не, аз не съм Иван. Кой Антонов, бе? Добър ден. Другар Антонов, вие имате ли поглед, макар и бегал върху нашите живота? Не, животът ми мина малко в страни от този вид дейност. Ние имаме сериозни проблеми, другар Антонов, няма да крия това от вас. Решително трябва да увеличим броя на животните. Фуражният въпрос, кадровия проблем, миграцията ни остави без хора, няма кой да пасе! С нас сме породисти животни от чужбина, експериментираме трикратното доене. Извинете. Да, знам, успехите са повече. Не беше много отдавна, когато от една овца ние дояхме по 27 литра годишно. Сега същата овца доим по 67 литра. Овцевите в голямото си количество са със средно образование. Някои учат вечерно, но това не премаха проблемите, другар Антонов. Има какво да се прави. Етапа е решаващ. Или ще имаме животновътство, или няма да имаме животновътство. Разбирате ли особеността на етапа? Вижте, може би не се разбрах. Сигурно не се разбрах. Да. Аз съм тук във връзка с една овца по друг въпрос, разбирате, за което ми искат данък. Не дейте така, бе, другаре Антонов, вие сте интелигентен човек. Извинете. Не дейте така, бе, хора! Не било да повтаряме грешките от миналото, когато подценихме масовата основа на животновътството и изпрахме добитъка до крак, за да изравним селото с града. Вижте се, аз може да съм интелигентен. Да. Обаче не разбирам какво.